Бомбони, здравейте! За много години да сте ми живи и здрави и много щастливи. Няма да започвам да нося вода от 9 кладенеца, като ви пожелавам любов, пари, професионални успехи и сие, защото според мен, а то не е според мен, то по принцип е така, щастието е условно понятие, което е строго индивидуално за всеки. Затова пожелавам на всеки по-отделно през тази година да му се случи това, което ще го направи истински щастлив. Искам да ви задам 2 въпросчета, върху които вие да се замислите и да ми отговорите. Първият въпрос е: кое е най-хубавото нещо, което вие придобихте през изминалата 2023 година? И съответно, кое е най-гадното нещо, от което успяхте да се отървете през нея? Аз ще започна. Най-хубавото нещо, което аз придобих през 2023 година, бяхте именно вие. Хората, които ме подкрепят, хората, които ме харесват, хората, които стоят зад мен, дават ми своята енергия, своята любов и на които аз отвръщам със същото. А най-гадното, противно, отвратително нещо, от което се отървах, беше тютюнопушенето. Ей, бога ми, много се радвам!